Здравейте, аз съм Дити Папазов и съм тук да ви разкажа за чая Демир Бозан, към който и аз в началото бях резервиран и наистина не очаквах, че може да има такъв добър ефект върху моето здраве, върху моята психика. В интерес на истината това се случи миналата година. Имах доста сериозно грипно заболяване. Бях се чувствал тотално изцеден. Знаете, моите ангажименти са ежедневни, мачове непрестанно. В някаква степен, може би, началото на кръг изкарах и не се възстанових като хората. И тогава една близка ми препоръча този чай. Аз казах, това са пълни глупости, как изключено. Но тя беше много убедителна и в един момент, когато аз се чувствах тежко, реших да опитам. Да. И да, тя ми обясни как въобще всичко да се набави. И останах приятно изненадан. Може би до голяма степен голямото ми недоверие в началото към този чай и после ефекта така ми остави следа в съзнанието. Но... За колко време си излекува, след като започна да го пиеш? В рамките на 3-4 дена мисля, че се възстанових. Истината е, че паралелно преди това съм се лекувал и може би и други са факторите, но убеден съм, че този чай има своя положителен ефект върху моят организъм тогава. 3 пъти, ако не се лъжа. 3 пъти на ден го пих и тогава помисля, защото се чувствах добре, а той е с добър вкус в интерес на истина. Аз обикновено пия само липов чай, но този чай има добър вкус. Продължих и по принцип знаете, че съм аз малко по-емоционален и винаги съм under стрес. Смятам, че... Много работа, предполагам. Не само работа, моят темперамент до голяма степен се отразява и на всичките работи. Естествено, работата е доста... има голямо напрежение. Непрестанно мачове и пътувания. Аз в всички случаи твърда, че чай изграда своето положително влияние в този период върху мен. Сега при мен стрес е много голям, така че каквото и да се приема като медикаменти, биха дали някакъв ефект. Но специално за чая Демир Бозан аз подходих с резерви, с недоверие и понеже бях в много тежко състояние, рискувах, ако мога така да кажа, това не е риск. Опитах. Просто бях се чувствал много... беше успешен. Почувствах се много зле и това беше причината. Ако не бях толкова зле, в всички случаи може би ще да отмина с насмешка, защото знаете, много продукти се рекламират, но наистина този продукт заслужава внимание и аз желая хората да бъдат живи и здрави, да не им се налага да го употребяват. Но ако някой има проблеми, доверете се на Демир Бозан. Чак да се очудат. Факт е, че се възстанових. Коментирахме и вкъщи в семейството. Пак повтарям, пожелавам на никой да няма причина да го употребява чая, но ако се наложи, това е едно добро решение. Няма нещо по-различно. Има, знаете, ние сме сега в период на провеждане на първенството на България. Естествено, месец март, април са финалите за Купата на България, финала за Купата на Българската лига. Моето ежедневие е също.